Кризата с кадрите е криза на модел, който си отива. Фразата "няма хора" се превърна в универсално обяснение. Чуваме от ресторантьори, производители, строители, търговци, хотелиери, дори и от държавните институции. Използва се като оправдание, като диагноза и понякога като обвинение. Но зад нея се крие нещо много по-дълбоко от обикновен недостиг на работна ръка. Истината е, че хора има. Това, което липсва, е съгласие по условията, при които тази работа да се случи. Липсва баланс между очаквания, отговорности, възнаграждение и смисъл. И точно тук започва реалният проблем. През последните години наблюдаваме мащабно разместване на труда. Хората не изчезват, те се пренареждат. Част от тях напускат страната, други сменят сектори, трети излизат от класическия трудов пазар и започват да работят дистанционно, проектно или за чужди пазари. Да, други се връщат в България. Някои просто отказват да участват в модели, които вече не смятат за честни. Това не е мързел, това е рационален избор. Много от хората, за които се казва, че ги няма, всъщност са хората, които вече не са готови да плащат цената, която системата им иска. Цената на прегаряне, несигурност, липса на развитие и постоянен натиск без ясна перспектива. От друга страна стои бизнесът, особено малкия и средния бизнес. Там натискът е огромен. Разходите растат, маржовете се свиват, регулациите се увеличават, а конкуренцията, както локална, така и глобална, става все по-голяма. В тази среда всяко вдигане на заплатите без паралелно увеличаване на продуктивността директно удря в рентабилността. И тук идва първата голяма заблуда, че проблемът е с липсата на хора и ще се реши само с пари. Заплатите действително растат, но в много случаи това не е резултат от по-висока стойност, а от паническо компенсиране. Бизнесите надават един срещу друг за все по-малък брой хора, без да променят начина, по който работят. Това води до инфлация на труда. Повече пари срещу същата и дори по-ниска продуктивност. Кой плаща цената на това? Не е само бизнесът. Плаща клиентът чрез по-високи цени. Плащат добрите служители чрез допълнително натоварване и прегаряне. Плаща държавата чрез по-ниска ефективност и скрити дефицити. Плащат младите, защото в среда на постоянен недостиг няма време за обучение и изграждане. В крайна сметка плаща цялото общество. Истинският проблем не е липсата на хора, а счупването на връзката между усилие, стойност и възнаграждение. В продължение на много години системата изпращаше противоречиви сигнали. От една страна, образованието е важно, от друга страна, ниска реализация. От една страна, работи усърдно, от друга страна, липса на развитие. От една страна, поеми отговорност, от друга страна, наказване на инициативата. Това създаде дълбокото недоверие. Хората вече не вярват, че системата работи в тяхна полза. Бизнесът от своя страна не вярва, че може да разчита на стабилни човешки ресурси. Двете страни говорят, но не се чуват. И тук стигаме до най-неудобната част от темата – отговорността. Защото е лесно да се каже, че няма хора. По-трудно е да си зададеш въпроса каква стойност създавам, какви системи имам, как обучавам, какъв смисъл давам на работата. Също толкова трудно е и за хората да си зададат въпроса каква отговорност поемам, каква стойност като служител в една компания давам, как се развивам, какво очаквам срещу това. Изходът от тази криза не е в едно решение. Няма магическа формула, но има посоки. Автоматизацията не е враг на хората, а отговор на липсата на устойчиви модели. По-малко хора, но по-добре организирани системи. Често работят по-добре от големи екипи без ясна структура. Обучението вътре в бизнеса вече не е бонус, а необходимост. Ясна дефиниция на стойността.
Както от страна на работодателя, така и от страна на служителя става ключова. Липсата на хора всъщност е огледало. Показва ни къде моделът не работи, къде сме разчитали на инерция и къде сме отлагали трудните решения. Тя не е временен проблем, а сигнал за системна промяна. И най-важният въпрос не е къде са хората, а кой е готов да плати цената за промяна и кой все още не е готов. Вие как мислите? Има ли хора или няма хора? Много ми е интересно, когато някой каже: да, отвори тази верига, ама виж, тя е създала стотици работни места. Ама те тия хора, които отидоха да работят в тази верига или в тази компания или в това предприятие, те преди това да не би да бяха безработни. Това е разместване на пазара. Хората си тук, просто предпочитат различни компании, различни неща и сменят посоката. Дали ще изберат посоката на вашия бизнес, зависи от вашата корпоративна култура, мисия, ценности, визия и какво може да предложите на тези хора. Хора има, това е моето мнение. Какво е вашето мнение?